Заместник областният управител на Видин Ани Арутюнян инспектира сградата на кметството в село Винарово, където се помещава и народно читалище Зора 1927. Поводът за посещението и в населеното място бе искане за финансиране от страна на кмета на община Ново село Венислав Ангелов за авария ремонт на покрива на сградата чрез средства от Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерския съвет. По време на огледа Ани Арутюнян е провела среща с Майя Иванова, директор специализирана администрация в община Ново село, и с кмета на кметство Винарово Никола Василев. Той е показал масивни течове, които нарушават стените, таваните, просмукват влага, предизвикват появата на мухъл, както и срутвания и пропадания на места с изгнили гради и летви. Заместник областният управител е поел ангажимент да съдейства на местната власт във второто по големина населено място в община Ново село за отпускане на целево подпомагане за ремонт на покрива на сградата в центъра. При постъпили и други искания, държавната администрация има готовност да извършва огледи и да изготвя становища, които да представи пред Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерския съвет.